Честито бебе! Всичко честито! Това е най-хубавото бебе на света! Да, сладкото! Малкото ще го мачкаме, ще го тъпчем, това бебе! Как може такова да го радваме само! Много е хубаво, да! И там ще танцуваме с него! Дупе! Happy birthday! Евала, това ти си голяма героиня, моята гордост. Евала. Мира, честито бебе, да ти е живо и здраво. И ти бъдеш жива и здрава, честито рожден ден и много любов. Да, и за мен е най-хубаво, все с такава енергия да зареждаш хората около себе си и много щастие. Мирка, честита да ти е рожбата, от мен да ти радвам само с хубави неща. Аз продължавам да съм в 9-тия месец, а ти вече си нормална, предполагам. Днес има рожден ден. Мира, честит рожден ден. Ти клипче ли правиш, бе? Клипче ли правиш? Добре, ами... Да те радва много, да ти слуша. Баща му също да те слуша. Да кажем един победител да си имаш и много да те радва. Чакай, тя има рожден ден, трябва да не е. А на тебе по-бързо възстановяване и много незабравими танци. На следващия урок е чакаме, защото крайно време много време отсъства. И следващия четвъртък да си на урок. Да, все пак малко по-сериозно. Честит рожден ден и честито бебе. Живо, здраво и бебето и майката. Мира. Честито бебе. И рожден ден. Честитка за рождения ден на Мира, защото тя има рожден ден след малко. След 2 часа. А бебе има от вчера. Добре, честит рожден ден. Ето, двойка танцува, това е супер. Честито бебе,